Жена ми изневерява. Как разбра? Преместихме се в друг град, но водопроводчика е същия. Защо решихте да ограбите банката? Банката започна първа, господин съдия. Докторе, съпругът ми постоянно иска секс. Какво да му дам? Моят телефон. Синът ти ме нарече компаньонка. Какво те интересува какво прави госпожата след работа, а? Ти не можеш да правиш свирки. Записах се на безплатен курс по свирки, може и да ми платят. Ако има пожар, откъде ще излезем? По новините по телевизията. Защо искате развод? Той не ме задоволява в леглото. Той задоволява всички ни. Само нея не е нимфоманка такава. Колко бих искал да съм на негово място. Едва ли. Сега ще го кастрирам. Обичам да гледам сватбения клип наобратно. Защо? Защото я връщам на баща й, а оркестърът ми връща парите. Имате ли презервативи от най-големия размер? Да, имаме. Ще изчакам да видя кой ще ги купи. С колко мъже си спала? Само с двама. Да. Тия казаха, че ще ни водят на Бали, на тапанари. Иване, каква е тази котка? Татко каза на мама, че ще разкъса котето. Аз се оплаших и го пазя. Какво е най-лошото нещо за твоя приятел? Да я боли зъб по време на цикъл. Жоро, спечелих 1 милион, късаме. Ани, не дей, бременен съм. Скъпи, ще ме накажеш ли тази вечер? Спи, Ани, прощавам ти. Полиция, отваряйте! Ние извикахме компаньонки. Обадиха ни се съседите. Тогава нека съседите да ви оправят. Мъжът ми каза, че ако кача още 10 килограма, ще ме напусне. И докъде стигна? На 100 грама съм от развода. Току-що прочетох, че индианците са били най-великите любовници. Приятно ми е, Винето Иванов. Всички ме питат дали размерът на банана има значение. Да, има. Искам да благодаря на ChatGPT и YouTube за всичко. Просто не разбирам за какво ни е този хляб. За кокошките. Здравейте, казвам се Ани и откраднах крокодил от зоопарка. Но тук сме анонимни алкохолици. Мислите ли, че бях трезва? Бих те поканила, но мисля да се пазя до сватбата. Добре, като се ожениш, обади ми се. Ако телефонът на една жена е на самолетен режим, това означава, че и други летят с тази авиокомпания.